Здравейте хора, днеска ще ви покажем как да се развиваме в Minecraft Java. Ама и Bedrock е също, но ако искате мирно може, или лесно, или нормално, нормално, да има паранормални мобове, и може и бонус съндък да имате. И ето сега чакаме и започваме да се развиваме, така да ви покажа как се развива в Minecraft, защото някои не знаят, някои са запознати с тази игра. Сега чакаме. Абонирайте се на Криси канала. Ние няма да си показваме лицата, защото не е срам. И няма как да си ги покажем вече. Оле, някакъв скин, брат, имаш. Ето виж, може... Не знам. Виж, ето го бонус съндък, ако искате го намерете. И държате шифта и взимате всички неща. Пръчки. Оле, някакво зомби. Оле. Откъде е зелено това зомби? Мани са. Малкото зомби. Добре, смаза се. Аз съм още жив, добре. И това вече е окей. Паранормално. Така, сега. Да започваме да развиваме. Първо трябва нещо. Знаете ли какво трябва първо? Първо трябва да щупим дърво. И да построявате меч, там кирка, ако не искате бонус чест. Така. Взимате. После натискате тук за... Що си, момиче? О, не, някакво зомби! Хора! Добре, нещо. Сега, добре, така ще играем. То някакво зомби. Откъде излезат тези зомбите изобщо? О, не. Окей, ето ми ги нещата пак. Така. Сега къде са другите дървета? Имах и други дървета, но къде съм? Не знам, ай сега пак ще се развиваме. Загубих си и това. Ще ми за любов в чата. Виж, там има три. Да, бе. Не, няма. После. Сега събираме. После, не гледайте това. Така, тук слагате дървото и натискате няколко пъти, ако имате дърво. И после натискате десен бутон на мишката. Не го натискате, задържате и се правите crafting table. Его. Да си правите и пръчки. Няколко пръчки. Може и толкова и тогава натискате. После слагате crafting table. После Добре. Ето мой да вземем меч, ще го дойдат някакви зомбите. Чай сега и брадвата си загубих. Така се прави брадва. Само мека това. Сега да знаете, че брадвата има повече демидж от меча, затова използвайте брадва. Сега да си направим едно легло от овца. И трябва храна да вземем. Че и някакви торчове от тук да вземем. Защото ще ви покажа и как да се чакайте. Намерихме камък. И ако искате и въглеща, такова да си направите може да си направите от камък може да си направите печка. Ако намерите айрон, правите айрон. И правите айрон меч, айрон кирка, каквото и може. И най-важното да намерим, да отидем на недъра, да свършим Майнкрафт, ама не можем сега, защото е дълга играта. Ама иначе най-важното да намерим диаманти. Те са най-хубави. Те са... Да, знам. Мисля, че това е емералд. Това е емералд, не е емералд. Така, знаете ли какво да приключваме с тези въглища, само да вземем камък.
Така. Бе, стига камък. Това не стига. После слагате и с тези пръчки може си направите меч и кирка. Да, кирка. Може и брадва да си направите направо. Да, и следващото е да се намерим диаманти, ама не знам, те май са някъде в другите. Ама, как да ги намерим? О, чакайте, тук мога да взема. Добре, хубаво. Така, вземем честа да си слагам нещата, които да не ги загубя. Така, тук седно съм на някакъв остров. Не знам. О, ето овца намерихме. Да. Така, може си направим вече легло, ама чакайте малко сега да... Небе. Така. Време да си направим легло. Така. Така правите легло. И 3. И ето бяло легло. Така. О! Пандичка! Няма да убивам. О, пандичка! Вижте, хора, не убийте пандичките. То не са сладички. Абонирайте се за пандичката. Чакайте, абонирайте се за Криси или ще получите една пандичка. Или се абонирайте за пандичката и той има канал. Или пандичка. Или ти си глистекичка. Ти мекай. Още една пандичка. Тук е джунглата вече. Ужас. Гадно джа. Защото понякога, като имаме мод на Herobrine, всички... Кокошка. Кудяк. Това е Мичо сигурно. Вярно е. Опа, тук засевам. Това е много бамбуци. Може да си поставим каша, ама това няма го правим на това видео, защото много дълго не може да направим. О, тук ето. Тук е края на пътя. Ужас. Мен че басейн. Вау. Виж, е това, ама това не трябва. Така. Отидем ли там? Е, там може би има. Оп. Там това пещера ли? Не. Ако има айрон. Айрон няма. Само това. Ама не ни трябва. Трябва ни айрон. Поне да направим и тогава, ама диамантите е много трудно. Но ако изтеглите мод на X-Ray, може да намерите диаманти набързо. Претай да приключвам. Ами хора, това беше развиването в Майнкрафт и чао! Абонирайте се за моят приятел Крис. Чао!